живеем за вената, да разбиеме врага, да преземеме страната. Готови ли сте? Да започваме подпада, да крещите тук усредно, да живее както лапа. Готови ли сте? За стихно underground beat, за underground rhythm и underground beat. Готови ли сте? За солюция, за нова конституция. Готови ли сте? За революция. Готови ли сте? Защото ако сте, ще ги чупи назид, може да се чувства гот на гърба на друг този труден живот. Ще ви дава фотошоп, след като се разкривите, стоновете не помага. Когато се взривите от хикстин бомбите, за да се защитите по-добре от шалдата, да се убед паразитите. Ние сме много ви, пак че сте малки. Вижда как за вас се паде, чудите са палки. Не приемам свалки, вика ви са лакалки. Искам само един отговор на този въпрос. Готови ли сте? Рамо до рамо, нож до нож, да мачкаме егоистите, дори с голи ръце. От тебе ти нуждаещи не се са чисто сърце. На тъпи лакове и подназначи като тия. Готов съм незабавно самите да свия. Имам сила, от моята хора закрива. Чувам мощно, че публика не се разбива. И някой е скапа на чълго, дека се закрива. Кой от тия пит нишава капка от нашата сила? Нито вижда как да си дете и се е скрила. Мозъкът и малоумна фикс идея е избила. Има за каква душишката ви да се е сила. Готови ли сте? Да раздаем знамената, да разбиеме врага, да преземеме страната. Готови ли сте? Да започваме в отпада, да крещите тук, последно да живее, как лапа. Готови ли сте?